Здравейте! Аз съм Ива, а вие сте с Турбаланче. Той е създателят на антропософията и валдорфската педагогика. Убеден е, че на децата трябва да се гледа с уважение и че урокът е произведение на изкуството. Изгледайте видеото ни до край, за да разберете за кой световно известен философ ще говорим днес. Рудолф Щайнер е роден през 1861 година в Австрия. Той създава първото в света училище за възпитание във валдорфска педагогика през 1919 година в Щутгарт, Германия. Индустриалецът Емил Молт предлага на доктор Рудолф Щайнер да създаде нова форма на училище за децата на работниците в неговата цигарена фабрика Валдорф Астория. Щайнер приема да използва тази възможност, за да покаже как програмата и методите на преподаване спомагат за развитие на ясна мисъл, будни чувства и силна воля от човека. Валдорфската педагогика не само обучава децата, но и ги възпитава. В нея детето е личност и индивидуалност. То е активен участник в живия живот, който му се разкрива чрез учителя. А това говори за коренно различна подготовка, развитие, саморазвитие, свобода на творческа изява. Всеки ден, всеки учебен час на този педагог. Ролята на родителя и на общността, дете, учител, родител в този процес е много важна. Не случайно педагогиката на Щайнер се нарича изкуството да се възпитава, защото обучението следва пътя на възпитанието. Обучението в тази система включва в себе си практически, артистични и интелектуални умения, които се хармонизират в ежедневието. Много важен аспект е въображението, развитието на мисленето, усета за изкуство и развитието на цялата палитра от човешкия потенциал. Това е едно стихче, което се казва в началото на деня, когато учениците от цялото училище са събрани заедно, след което децата се разотиват по своите класове. Аз гледам на света, в който звездите блестят. Аз гледам към света, в който слънцето грее. Растенията растат, дишайки, и животните живеят, чувствайки. Това е добро и то ми дава сила да работя, да уча и да стъпвам с увереност в живота си. Ако искате да научите повече за Рудолф Щайнер и неговата педагогика, заповядайте на нашия сайт. Линк към него ще откриете в описанието под клипа. И не забравяйте, абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката, за да получавате известия. Споделете и с приятели. По този начин вие ни подкрепяте. Благодаря ви, че бяхме заедно.